بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. Наистина хвалата принадлежи на Аллах. Ние възхваляваме Аллах и търсим помощ и опрощение от Него. Прибягваме към защитата на Аллах от злините в душите ни и прегрешенията в делата ни. Когато Аллах напъти в правия път, никой не може да го отклони. И когато Аллах отклони от правия път, никой не може да го насочи в верния път. Свидетелствам, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. Един е Той и няма съдружници. Свидетелствам също така, че Мухамед саллаллаху алейхи ва саллем е Негов раб и пратеник. И както Муса алейхи салату ва салям се обърнал към Всевишния и Всемогъщ Аллах със словата: Повелителю, разтвори градта ми и улесни моята мисия и развържи възела на езика ми, за да разбират словото ми. Повелителю, надбави ми знание. И е казал Всевишния и Всемогъщ Аллах: О, вие, които повярвахте, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. И не смесвайте истината с лъжата и не скривайте истината, когато я знаете. И е казал Всевишният Аллах: Помнете моята благодат, с която ви обсипах, и спазвайте своя обет към мен, за да спазвам и аз своя обет към вас. И само от мен се страхувайте. И нататък. Ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Скъпи братя, с позволението на Аллах, пречист е Той и Всевишен, ще продължим с разбора на хадисите от втора глава на книга за вярата Алиман, но преди това нека си припомним казаното в 37-ма лекция, а то е: Тълкователите казват, че тази версия на хадиса е предадена от Абу Хурейра радиаллаху анху, докато предишната версия е била предадена от Умар ибн Ал-Хаттаб радиаллаху анху. Версията на този хадис се отличава от текста на хадиса, предаден от Кахмас ибн Ал-Хасан Ат-Тамими, рахимахуллаху та'аля, и първата версия на хадиса е по-пълна от тази версия, тъй като в нея не се споменава, например, вярата в предопределението. В същото време в този хадис се споменава за вярата в срещата с него, т.е. Аллах пречист е Той Всевишен, както и вярата в последното съживяване след смъртта. По принцип вярата в срещата с Всевишния Аллах е вярата в последното съживяване. Тоест и вярата в последното съживяване след смъртта се отнасят към една основа, а именно към вярата в вечния последен живот. Освен това, тълкователите посочват наличието на различие при тълкуването на исляма, а именно,
че тук, когато пейгамберът алейхи салату васалям разяснява исляма, той е казал: същността на исляма се състои в това да се покланяш на Аллах и да не съдружаваш нищо с него. Тоест, това е разяснение на смисъла на засвидетелственото шахада «Ля иляхе илляллах». От тук разбираме колко важно е да знаем всички версии на хадиса. Защото заблудените групи трактуват и обясняват засвидетелстването шахада «Ля иляхе илляллах» не като указание, не като свидетелство за таухидул улухия, което е изключителното право на Всевишния и Всемогъщ Аллах за поклонение единствено и само на Него. Те тълкуват «Ля иляхе илляллах» като свидетелство за господството на Всевишния и Всемогъщ Аллах, таухидул рубубия, казвайки: «Няма друго божество или Господ освен Аллах, няма друг Творец освен Аллах». Това според тях означава за свидетелстването шахада «Ля иляхе илляллах». Не. И пак не. За свидетелстването шахада «Ля иляхе илляллах» означава: няма друг достоен за поклонение освен Аллах. Тоест, за свидетелстването шахада «Ля иляхе илляллах» е утвърждение за поклонението, което задължително трябва да бъде само и единствено на Всевишния и Всемогъщ Аллах. Тук става дума за поклонение, тъй като пейгамберът алейхи салату васалам е казал: същността на исляма се състои в това да се покланяш на Аллах и да не съдружаваш нищо с него, да изпълняваш предписаните намази, да плащаш задължителния зекят и да говееш в месец Рамадан. В тази версия на хадиса се споменава за таухид, което се заключава в поклонението. Задължително трябва да бъде само и единствено на Всевишния и Всемогъщ Аллах. И да не се съдружава нищо с него. Но в същото време тук не се споменава за свидетелстването шахада за посланническата мисия на пейгамберът алейхи саляту ес-салям. В тази версия това не се споменава. Докато във версията на хадиса, предаден от Омар ибн аль-Хаттаб радиаллаху анху, се споменава, че за свидетелстването се състои от шахадатейн. «Ля иляха илляллах Мухаммада Расулюллах». Също така, в първата версия се споменава за поклонението Аль-Хадж, което е от основите на исляма, докато тук в тази версия поклонението Аль-Хадж не се споменава. Това показва, че първата версия на този хадис, предадена от Омар ибн Аль-Хаттаб радиаллаху анху, е по-пълна от тази, която е предал Абу Хурейра радиаллаху анху. Въпреки че и в тази версия има някои неща, които са полезни и които допълват разбирането и осмислянето на хадиса. Нататък автора на сборника Сахих имам Муслим рахимехуллаху тааля е привел още един иснат мутабаа. Мутабаа имаме, когато от един и същи сподвижник се привежда хадис, но с различна верига на предаване и снад. А когато се привежда от друг сподвижник, това се нарича шахид. Това е потвърждаваща версия ривайет и е на лице, когато хадиса се предава от друг сподвижник. Ако от един и същи сподвижник или дори края на веригата на предаване и снат да има не само сподвижник, но и последовател на сподвижника табии, и в същото време се променя началото на иснада, то тогава това се нарича мутабаа.
Имам Муслим, рахимехуллаху тааля, е казал: Хаддафана Мухаммаду бну Абдиллахи бни Нумейрин, Хаддафана Мухаммаду бну Бишрин, Хаддафана Абу Хайяна Таймии. بهذا الإسناد مثله غير أن في روايته إذا ولدت الأمة بعلها يعني السراري إذا ولدت الأمة بعلها يعني السراري ناسني برداد محمد Ибн Абдуллах ибн Нумейр, който е казал: на нас ни предаде Мухаммед. Ибн Бишир Абди, който е казал: на нас ни предаде Абу Хайян. Яхья ибн Саид ат-Тайми, с този снат хадис, т.е. от Абу Зар и ибн Амру ал-Баджали, който е предал от Абу Хурейра. Подобен по съдържание на предишния хадис номер 97, в него обаче, както тук се посочва, словата на пейгамберът, алейхи салату ассалам, са: когато рубинята роди своя собственик, съпруг, притежател, господар. Имат се предвид наложниците. И тук има разяснение от имам Ан-Навави, рахимехуллаху тааля. Той е казал следното: що се отнася до думата Баал, то правилното значение на тази дума е, че Баал, това е владеещ, притежаващ, господар. И значението на това понятие придобива смисъла на нейният господар, както вече бе споменато. Езиковедите са казали относно думата Баал, че това е някой, който е собственик на нещо си, владеещ, притежаващ нещо си. Ибн Аббас радиаллаху анхума и тълкователите на словата в свещения Коран от Всевишния Аллах да пребъде неговото чисто име, са казали по повод словата от сура Ас-Саффат, аят 125: нима призовавате Баал, т.е. към господаря си. И също така е казано, че значението на думата Баал в хадиса е мъж и нейният смисъл е по отношение на това, което вече е казано. В смисъл, че търговията с наложници ще достигне такъв размах, че човек ще се жени за своята майка и няма да знае за това. А това значение също е правилно, само че първото е по-очевидно, защото ако се приложат двата варианта на разхода на хадиса по една тема в един смисъл, то това значение ще е повече за предпочитане. А Всевишния и Всемогъщ Аллах знае най-добре. Край на цитата от имам Ан-Навави, рахимехуллаху тааля, в неговия Минхадж Шарх Сахих Муслим Ал-Хаджадж, том 1, страница 224. И така, нека сега преминем към разбор на този вариант ривайет на хадиса Мутабаа. Имам Муслим, рахимехуллаху тааля, е казал: Хаддафана Мухаммад ибн Абдиллах ибн Нумейрин. На нас ни предаде Мухаммад ибн Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани. Неговото пълно име е Мухаммад ибн Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани Ал-Харафи. А прозвището му куня е Абу Абдурахман. Той е роден около 160-та година по хиджри в Куфа, в град Куфа. Един от разказвачите на хадиси, от последователите на Ахли Сунна Вал Джамаат. Той е връстник
на имам Ахмед ибн Ханбел и Али ибн Ал-Мадини. Мухамед ибн Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани се обучавал и е предавал хадиси от следните шейхове. Слушал е хадиси от своя баща Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани Ал-Харафи, от Омар ибн Обайд, от Ал-Мутталиб ибн Зияд, от Суфян ибн Уяйна Ал-Хиляли, от Абдуллах ибн Идрис Ал-Ауди, от Мухамед ибн Фудайл Ад-Даби, от Абда ибн Сулейман Ал-Куфи, от Хафс ибн Гияс Ан-Нахаи, от Исмаил ибн Улейя Ал-Асади и други. Той е обучавал и пряко от него хадиси са предавали имам Ал-Бухари, имам Муслим, имам Абу Дауд, имам Мухамед ибн Маджа, имам Ат-Тирмизи, имам Ан-Насаи. А косвено от него са предавали хадиси Абу Абдурахман Баки ибн Махлет Ал-Куртуби и Абу Зура ибн Амру Ал-Баджали и Ахмед ибн Мулаиб и Мухамед ибн Уаддах и Мухамед ибн Абдуллах ибн Сулейман Ал-Хадрами и Абу Иаля Ал-Маусули и други. За него имам Аз-Захаби е казал: той е шейхул Ислам, хафиз Ал-Худжа, т.е. той е знал на Исус 300 000 хадиса заедно с иснадите. Абу Исмаил Мухамед ибн Исмаил ибн Юсуф Ат-Тирмизи Ал-Багдади е казал за него: Ахмед ибн Ханбел е хвалил Мухамед ибн Абдуллах ибн Нумейр по много странен начин, казвайки: какво момче само! И също така имам Ахмед е казал: той е перлата на Ирак. Ибн Хиббан е казал: той е един от изкусните хуфаз, предаващи точно хадисите и е от благочестивите хора в религията. Али ибн Ал-Хусейн ибн Ал-Джунейд е казал: не съм виждал в Куфа подобен на Мухамед ибн Абдуллах ибн Нумейр. Той бе човек, съчетаващ в себе си знанието, разбирането, сунната и аскетизма. Ахмед ибн Абдуллах Ал-Иджли е казал: куфиец, заслужаваш доверие си катун. Той се смята за един от привържениците на хадисите Асхабул Хадис. Ибн Абу Хатим Ар-Рази е казал: той е заслужаващ доверие си катун и неговите хадиси се привеждат като доводи, т.е. хадисите му се използват като доказателство в шариатските постановления. Имам Ан-Насаи е казал: той е надежден, заслужаващ доверие си катун ма'мун. Абу Абдулла Мухамед ибн Уаддах е казал: той е заслужаващ доверие от достоверните разказвачи, си като си каят. Той е запознат с много хадиси и ги е научил наизуст. Хайрудин Аз-Зирикли е казал: той е от Хуфаз, предаващи точно хадисите измежду учените на Куфа. Той е надежден, заслужаващ доверие, си като Маамун. Мухамед ибн Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани е починал през 234 година по Хиджри. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим Рахимехуллаху Та'аля е предал хадиси от него, са приблизително 10 раздела баб. Мухамед ибн Абдуллах ибн Нумейр Ал-Хамдани е казал: хаддефена Мухамед ибн Бишрин. На нас ни предаде Мухамед ибн Бишир Ал-Абди. Неговото пълно име е Мухамед ибн Бишир ибн Ал
Фарафиса ибн Ал-Мухтар ибн Рудейх, но е по-известен с името Мохамед ибн Бишер Ал-Абди, а неговото прозвище Куня е Абу Абдулла. Той е един от разказвачите на хадиси от благородната суна на пейгамбернат алейхи саляту ес-салям. Роден е по време на управлението на халифа Хишам ибн Абдалмалик. Той е хафиз и надежден имам за следване. Той се обучавал и е предавал хадиси от следните шейхове. Хишам ибн Урва, от Сулейман ибн Михран ал-Амаш, от Абу Хайян, Яхи ибн Саид ат-Тайми, Исмаил ибн Абу Халид, от Закария ибн Абу Заида ал-Хамдани, от Убейдуллах ибн Омар, от Мухаммед ибн Амру, от Хаджач ибн Динар, от ибн Абу Аруба, от Шуаба ибн ал-Хаджач ибн ал-Уард ал-Атаки, от Суфян ибн Саид ибн Масрук ал-Саури, от Мисар ибн Кидам ал-Хиляли и други. А от него хадиси са предавали Джафар ибн Аун и Али ибн ал-Мадини, Исхак ибн Рахавейх ал-Марвази и Абу Бакр ибн Абу Шайба и неговия брат Осман ибн Абу Шайба, Мухаммед ибн Абдуллах ибн Нумейр ал-Хамдани и Абу Курайб Мухаммед ибн ал-Алай ал-Хамдани и Абу Саид ал-Ашадж ал-Кинди и Абд ибн Хумейт ал-Киши, Аббас ибн Мухаммед ибн Хатим ад-Даури ал-Багдади и други. Яхия ибн Маин и други са казали за него: той е заслужаващ доверие сикатун от девета категория табакат. Имам Ал-Бухари и други са казали: Мухаммед ибн Бишер Ал-Абди е починал през 203 година по хиджри. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим рахимехуллаху та'аля е предал хадиси от него, са приблизително 10 раздела баб. Мухаммед ибн Бишер Ал-Абди е казал: Хаддесана Абу Хайян ат-Тайми. На нас ни предаде Абу Хайян Яхия ибн Саид ат-Тайми. Пълното му име е Яхия ибн Саид ибн Хайян ибн Сухайм Абу Хайян ат-Тайми ал-Куфи, но е по-известен с прозвището си Куня Абу Хайян. Той е измежду надежните и заслужаващи доверие разказвачи на хадиси и е бодърствал дълги нощи, прекарвайки ги в поклонение на Всевишния и Всемогъщ Аллах. Той е предавал хадиси от своя баща Саид ибн Хайян ат-Тайми, от ад-Дахак ибн Мунзир, който е вуйчо на Ал-Мунзир ибн Джарир, от Амир ибн Шарахил аш-Шааби, от Икрима ибн Абдуллах ал-Бербери ал-Мадени, слуга или освободен роб на ибн Аббас, от Абу Зура ибн Амру ал-Беджали. От него хадиси са предавали Абу Исхак Ибрахим ибн Уяйна, Исмаил ибн Улейя ал-Асади и Аюб ибн Кайсан ас-Сахтияни. Той е починал преди него и Джарир ибн Абдуллах ад-Даби и Абу Усама Хаммад ибн Усама и Хаммад ибн Саляма ибн Динар ал-Куфи и Суфян ибн Саид ибн Масрук ас-Саури и Сулейман ибн Михран ал-Амаш и Шуаба ибн ал-Хаджач ибн ал-Уард ал-Атаки и Абдуллах ибн ал-Мубарак ал-Ханзали и Абдуллах ибн Нумейр ал-Хамдани ал-Харафи и Али ибн Мухсир ал-Кураши, Мухаммед ибн Бишир ал-Абди и Марван ибн Муави ал-Фазари и Яхия ибн Саид ал-Каттан и Язид ибн Зурайя. Ибн Абу Хатим ар-Рази е казал: той е салих, т.е. правилно е предавал хадисите
Ибн Хибан е казал, той е бодърствал през нощта, прекарвайки я в поклонение на Всевишния и Всемогъщ Аллах. Ахмед ибн Ханбел е казал, един от най-добрите раби на Аллах. Ахмед ибн Шуайб ан-Насаи е казал, той е надежден и заслужаващ доверие, си като Сабтин. Ибн Хаджар ал-Аскаляни е казал, той е заслужаващ доверие и покланя се много раб на Всевишния и Всемогъщ Аллах. Суфян ибн Саид ибн Масрук ас-Саури е казал, той е уважаван и заслужаващ доверие си като. Абу ал-Хасан Ахмед ибн Абдуллах ал-Иджли ал-Куфи е казал за него, той е си като салих, заслужаващ доверие и праведен привърженик на сунната. Яхия ибн Маин е казал, той е заслужаващ доверие си като. Абу Хайян Яхия ибн Саид ат-Тайми е починал през 145-та година по хиджри. И така, Мухамед ибн Бишир ал-Абди е казал, хаддесана Абу Хайян ат-Тайми бихаза лиснади мислеху гайра анна фи риваятихи иза валадет ил-амату ба'алаха яни ас-сарари. На нас ни предаде Абу Хайян Яхия ибн Саид ат-Тайми с този снад хадис. Тоест, тук се има предвид и снада от предишния хадис, където Абу Зура ибн Амру ал-Баджали е предал от Абу Хурейра. Този хадис е подобен по съдържание на предишния. В него обаче, както тук се посочва, разказвача е предал, че словата на пейгамберът алейхи салату ас-салям са, когато рубинята роди своя собственик, съпруг, притежател, господар. Има се предвид наложниците. Тук словото ас-сарари е множествено число на наложници. Т.е. това не са обикновени рубини, а такива рубини, с които живее господаря, както живеят хората със своите жени. Т.е. има се предвид наложници. И за това се смята, че ще има много наложници, такива като рубините. Сега с позволението на Аллах, пречисте Той Всевишен, ще преминем към трета глава от книгата за вярата Ал-Иман, сборника Сахих на имам Муслим, рахимехуллаху тааля. И така, Бабу ль-Ислями ма хуве, ва баяну хисалихи. Глава трета. Какво представлява Исляма? И разяснение на неговите характерни особености. Имам Муслим, рахимехуллаху тааля, е казал, хаддесени Зухайру ибн Харбин, хаддесена Джарирун ан Умарата, вехуве ибн Л-Каъка, ан Аби Зурата, ан Аби Хурейрата, каля, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوني فهابوه أن يسألوه فجاء رجل فجلس عند ركبتيه فقال يا رسول الله ما الإسلام قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تشرك بالله شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان قال صدقت قال يا رسول الله ما الإيمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تؤمن بالله وملائكته وكتابه ولقائه
رسله تؤمن بالبعث وتؤمن بالقدر كله. قال صدقت. قال يا رسول الله ما الإحسان؟ قال أن تخشى الله كأنك تراه، فإنك إن لا تكن تراه فإنه يراك. قال صدقت. قال يا رسول الله متى تقوم الساعة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما المسؤول عنها بعلم من السائل، وسأحدثك عن أشراطها. إذا رأيت المرأة تلد ربها فذاك من أشراطها، وإذا رأيت الحفاة العراة ثم البكم ملوك الأرض فذاك من أشراطها، وإذا رأيت رعاء البهم يتطاولون في بنيان فذاك من أشراطها. في خمس من الغيب لا يعلمهن إلا الله. ثم قرأ إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيب وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. قال ثم قام رجل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ردوه علي، فالتمس فلم يجدوه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا جبريل أراد أن تعلموا إذ لم تسألوا. На мен ми предаде Зухейр ибн Харб, който е казал, на нас ни предаде Джарир от Умара ибн Алкаака, а той от Абу Зура, който е предал от Абу Хурейра, че пратеника на Аллах, салаллаху алейхи васалем, е казал: питайте ме, хората се приближили към него и изпитвайки почтен страх се побояли да го питат. И тогава дошъл един човек, седнал до коленете му и попитал: о, пратенико на Аллах, какво представлява същността на исляма? Пратеникът на Аллах, салаллаху алейхи васалем, отговорил: същността на исляма се състои в това да не съдружаваш с Аллах нищо, да изпълняваш намаз, да плащаш зекят и да говееш в месец Рамадан. Този човек казал: ти каза истината. След това той попитал: о, пратенико на Аллах, какво представлява същността на вярата Ал-Иман? Пратеника на Аллах, салаллаху алейхи васалем, отговорил: същността на вярата Ал-Иман се състои в това да повярваш в Аллах, в неговите мелайкета, в неговата книга, в срещата с него, в неговите пратеници и в съживяването след смъртта, а така също и в това да вярваш в предопределението изцяло, както на доброто, така и на лошото. Този човек отново казал: ти каза истината. След това той попитал: о, пратенико на Аллах, какво представлява същността на чистосърдечието Ал-Ихсан? Пратеника на Аллах, салаллаху алейхи васалем, казал: същността на чистосърдечието Ал-Ихсан се състои в това да се страхуваш от Аллах така, все едно го виждаш. Ако ти не го виждаш, то
помни, че той наистина те вижда. Този човек отново казал, ти каза истината. След това той попитал, о, пратенико на Аллах, кога ще настъпи часа? И пратеника на Аллах, салалаху алейхи васалем, казал, този, който питат за него, не знае повече от задаващия въпроса. Обаче ще ти разкажа за неговите празнаменования. Когато видиш робинята жена да роди своя господар, това е едно от предзнаменованията му. Когато видиш, че босите, голите, глухите и немите, на които не им се чува думата, станат владетели, крале на земята, това е едно от предзнаменованията му. Когато видиш, че пастирите на агнета и кози ще се хвалят един пред друг за размера и количеството на своите домове, това е едно от предзнаменованията му. Това са петте предзнаменования, които не знае никой, освен Аллах. След това пратеникът на Аллах, салалаху алейхи васалем, прочел аята. Единствено при Аллах е знанието за часа. Той изсипва дъжда и знае какво има в утробите. И никой не знае какво ще придобие утре. И никой не знае къде ще умре. Наистина Аллах е всезнаещ следващ. Сура Лукман 31-34 аят. Абу Хурейра радиаллаху анху продължил, казвайки, след това този човек станал и си отишъл, а пратеникът на Аллах, салаллаху алейхи васалем, казал, върнете при мен този човек. Хората са взели да го търсят, но не го намерили. И пратеника на Аллах, салаллаху алейхи васалем, казал, това беше Джебраил, който искаше да ви научи на това, след като вие самите не питате. И така, имам Муслим рахимахуллаху тааля е казал, хаддесени Зухайр ибн Харбин. На мен ми предаде Зухайр ибн Харб. В предишните лекции споменахме кой е Зухайр ибн Харб. Той е Зухайр ибн Харб Абу Хайсама. Това също е един от шейховете на имам Муслим, който е хафиз, жител на Багдад. Той е разказвал хадиси от Джарир ибн Абдул Хамид ад-Даби, Хушейм ибн Бешир ибн Алкасим ибн Динар, Суфян ибн Уяйна ал-Хилали, Хафс ибн Гияс ан-Нахай и други мухаддиси. Пряко от него хадиси са предавали Ал-Бухари, Муслим, Абу Дауд ибн Маджа, а пък Ан-Насай и Абу Яаля са предавали косвено от него. В сборниците на Ал-Бухари и Муслим има над 1000 хадиса. За него в Ат-Такриб е казано, той е сикъту себтин, в най-висша степен заслужаващ доверие. И имам Муслим е предал от него повече от 1000 хадиса. Той е от 10-та категория табакат, първото поколение разказвачи от тези, които са се учили и са приемали хадиси от последователи, от последвалите последователите на сподвижниците. Ат-таба-ат-табиине. От тези, които не са срещали последователите. Абу Хайсама Зухайр ибн Харб е починал на 74 годишна възраст в месец Рабиул Ахир през 234 година по Хиджри. Общия брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху тааля е предал хадиси от него, са приблизително 16 раздела баб. Та имам Муслим е казал, на мен ми предаде Зухайр ибн Харб. В своя сборник Сахих имам Муслим понякога казва «Хаддефена» на нас ни предаде, а понякога казва «Хаддефени» на мен ни предаде. А това е така, защото
Сборника Сахих на имам Муслим Рахимехуллаху Тааля се отличава от сборника Сахих на имам Ал-Бухари с това, че тук, в този сборник, изложението, представянето на иснада, т.е. веригата на разказвачите, е на по-високо ниво. При имам Муслим изкуството в изложението на иснадите, точността на предаването на иснада, използването на думи за подредбата на версиите, ривайети, е на по-високо ниво. А що се отнася до точността? То при имам Ал-Бухари е на по-високо ниво. Т.е. достоверността на хадиса е на по-високо ниво при Ал-Бухари, защото той е предявявал допълнителни условия, освен условията, които е предявявал имам Муслим. И така, достоверността на хадиса при имам Ал-Бухари е на по-високо ниво. Постановленията хукум, споменати и предадени в сборника Сахих на имам Ал-Бухари, са повече. Указанията и разясненията на постановленията хукум, там са повече от страна на самия имам Бухари, но при имам Муслим изкуството в изложението, това как са споменати хадисите, в каква подредба са споменати главите, самата подредба, многото тънкости, многото изумяващи и поразяващи нюанси в изложението. И един от тях е хаддефена, на нас ни предаде, а понякога казва хаддефени, на мен ми предаде. Когато той казва хаддефени, на мен ми предаде, то се има предвид, че той е бил сам и неговия шейх му е предавал хадиси само на него. А когато той казва хаддефена, на нас ни предаде, то означава, че шейх е предавал хадиса и на други, освен на Муслим. Т.е. там са присъствали и други хора. И така, имам Муслим, рахимехуллаху тааля, е казал: хаддесени Зухайр ибн Харбин, хаддесена Джарирун. На мен ми предаде Зухайр ибн Харб, който е казал, на нас ни предаде Джарир. Пълното му име е Джарир ибн Абдулхамид ибн Джарир, ибн Корт, ибн Хилал, ибн Кайс ад-Даби, ар-Рази, ал-Куфи. Неговото прозвище куня е Абу Абдуллах. Той е роден през 110-та година по хиджи в Исфахан, в годината, през която са починали Хасан ибн Ясар ал-Басри и Мухаммед ибн Сирин ал-Ансари. Но е израснал в град Куфа. Живял е в град Рея и там е разпространявал науката. Той е предавал хадиси от Абдалмалек ибн Умайр, Мугира ибн Миксам Умара ибн Алкаака, Хишам ибн Урва ибн Аззубейр Ал-Асади, Сулейман ибн Михран Ал-Амаш, Мансур ибн Ал-Муаттамир ибн Абдуллах Ас-Сулами, Яхья ибн Саид Ал-Ансари, Абу Хайян Яхья ибн Саид Ат-Тайми, Ал-Мухтар ибн Фулфул и други. Джарир ибн Абдуллах Ад-Даби е гостувал при ибн Исхак Ал-Кураши и при Малек ибн Анас Ал-Асбахи. Той е един от шейховете на исляма. От Джарир ибн Абдулхамид Ад-Даби хадиси са предавали Абдуллах ибн Ал-Мубарек Ал-Ханзали, Яхья ибн Яхья ибн Бакар ибн Абдур-Рахман, Абу Яаля Ал-Маусули, Зухайр ибн Харб, Кутайба ибн Саид Ас-Сакафи, Исхак ибн Рахавейх Ал-Марвази, Ахмед ибн Ханбал, Яхья ибн Маин, Абу Бакар ибн Абу Шейба, Али ибн Худжар Ас-Саади, Якуб Ад-Даураки ибн Ибрахим Ад-Даб Ал-Абди и много други. В Ат-Такриб за него е казано: той е заслужаващ доверие сикатун. Казват, че към края на живота си понякога е допускал грешки поради слабост в паметта. Той е от седма категория табакат. Джарир ибн Абдулхамид Ад-Даби е починал през 188 година.
по хиджри. На 71 годишна възраст в град Рея. Авторът на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху тааля е предал от Джарир ибн Абдулхамид ад-Даби хадиси в 16 раздела баб. Зухайр ибн Харб казал: "Хаддесена Джарир ан Умарата, ва хуа ибну аль-Каъка." На нас ни предаде Джарир ибн Абдулхамид ар-Рази от Умара. И тук имам Муслим прави пояснение, че това е Умара ибн Ал-Каъка. Значи Джарир ибн Абдуллах, Джарир ибн Абдулхамид ад-Даби е предал от Умара. И тук искам да подчертая, че имам Муслим със свои думи е посочил, че Умара е ибн Ал-Каъка, защото той не е чул от своя шейх нисбата или така нареченото родословие на Умара, а по-скоро го е добавил от себе си, за да внесе яснота относно разказвача Рави, тъй като ибн Ал-Каъка не е Умара ибн Равиба ас-Сакафи, нито пък е Умара ибн Умайр ат-Тайми, нито пък Умара ибн Гази ал-Ансари, тъй като броя на името Умара в сборника Сахих на имам Муслим е 4. Четири лица са с това име в сборника Сахих на имам Муслим рахимахуллаху ва тааля. И така, неговото пълно име е Умара ибн Ал-Каъка ибн Шубрума ад-Даби ал-Куфи, племенник на Абдуллах ибн Шубрума, и е бил по-възрастен от своя чичо. Той е бил предпочитан пред чичо си в хадисите. Умара ибн Ал-Каъка е предавал хадиси от Ал-Ахнас ибн Халифа ад-Даби, от Ал-Харис ибн Язид ат-Тайми, от Абу Зура ибн Амру ал-Баджали, от Абу Сали ас-Саман и от други. А от него хадиси са предавали Джарир ибн Джарир. Ибн Абдулхамид ад-Даби, Джарир ибн Абдулхамид ад-Даби, и Мухаммад ибн Фудел ад-Даби, и Суфян ибн Саид, ибн Масрук ат-Таури, и Суфян ибн Уяйна ал-Хилали, и Абдал Вахид ибн Зияд, и Сулейман ибн Михран ал-Амаш, и Мухаммад ибн Фудел ибн Газван, и Осман ибн Зайда и други. В Ат-Такриб за него е казано: той е заслужаващ доверие от шеста категория табакат и е предавал хадиси от Абдуллах ибн Месуд във формата Мурсал. Ибн Абу Хатим ар-Рази е казал за него: той е предавал хадисите правилно. Имам Ахмед ибн Шуайб ан-Насаи е казал: той е заслужаващ доверие сикатун. Ахмед ибн Салих ибн Хатим ан-Джили е казал: той е заслужаващ доверие сикатун. Ибн Хаджар ал-Аскалани е казал: той е заслужаващ доверие сикатун, и е предавал хадиси от Абдуллах ибн Масуд във формата Мурсал. Яхия ибн Маин е казал: той е заслужаващ доверие. Абу Юсуф Якуб ибн Суфян ал-Фариси е казал: той е заслужаващ доверие сикатун, и той не е лош, ля баса бихи, което означава едно и също. Общият брой на разделите, в които автора на сборника Сахих имам Муслим рахимахуллаху тааля е предал хадиси от него, са приблизително 5 раздела. И така, ан Аби Зурата
И Умар ибн Каака е предал от Абу Зура. Ибн Амр аль-Баджали, който е Абу Зура, ибн Амр ибн Джарир, ибн Абдуллах аль-Баджали аль-Куфи. Някои казват, че името му е Амру, други, че името му е Абдуллах, трети казват, че името му е Абдурахман, но той е по-известен с прозвището си Абу Зура. Той е предавал хадиси от Абу Хурейра, своя дядо Джарир ибн Абдуллах и Муавия, и от Абдуллах ибн Амру ибн Ал-Аас и други. А от него хадиси са предавали авторите на шесте сборника Кутубусите, Абу Хайян, Яхия ибн Саита Тейми и Али ибн Мудрикан Нахай и неговия чичо по башняна линия Ибрахим ибн Джарир и Ибрахим ибн Язид ибн Кайс Ан-Нахай и други. Той е сикатун, заслужаващ доверие, от трета категория табакат. Починал е в 91-а година по хиджри. Абу Зура ибн Амру аль-Баджали е предал عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سلوني فهابوه أن يسألوه. أبو زرة أبردل от أبو هريرة رضي الله عنه. Той е велик сподвижник на пейгамбера саллаллаху алейхи ва саллям. Неговото име е Абдурахман ибн Сахр. Своето име е получил от пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям, след като е приел исляма. Произхожда от известното племе Даус аз-Азди от Йемен, което съществува и в наши дни. Починал е през 57 година по хиджри. Абу Хурейра ради Аллаху анху е предал, че пратеника на Аллах саллаллаху алейхи ва саллям е казал: Салуни, питайте ме. Хората се приближили към него и, изпитвайки почтен страх, се побояли да го питат. Т.е. пейгамберът саллаллаху алейхи ва саллям каза на хората: О хора, задавайте ми въпроси относно проблемите на вашата религия. Имам Ан-Навави рахимахуллаху тааля е казал: Заповедта на пейгамберът алейхи салату ва салям към хората да му задават въпроси не противоречи на забраната да го питат, спомената в аята, защото тази заповед е това, от което хората се нуждаят и е в съответствие с казаното от Всевишния Всемогъщ Аллах. Ако не знаете, то попитайте владеещите на помнянето. Сура Ан-Нахъл 16-та 43-ят. Край на цитата от имам Ан-Навави. Имам Абу Ал-Аббас Ахмед ибн Омар Ал-Куртуби рахимехуллаху тааля е казал: Причината, словата на пейгамберът алейхи саляту асалям, питайте ме, се състои в това, че когато хората започнали да задават много въпроси, той алейхи саляту асалям усетил, че някой придирчиво и поради невежество задавал въпросите си, поради което пейгамберът алейхи саляту асалям се ядосал, а лицето му почервеняло, и тогава той казал: Питайте ме, питайте ме, кълна се в Аллах, за каквото и да ме попитате, аз ще ви го съобщя, докато съм на това свое място. От тези слова хората били обхванати от страх и ужас, и това не спряло, докато Омар ибн Ал-Хатаб ради Аллаху анху бавно се изправил и започнал да казва: Ние сме доволни от Аллах като повелител, и от исляма като религия, и от Мухаммед като пратеник. И така продължил, докато гнева на пейгамберът алейхи салату асалям не отихнал. Относно този хадис ще стане дума по-нататък, инша Аллаху тааля. По време на това събитие Всемогъщия и Велик Аллах е ниспостал аята, в който се казва: О, вие, които повярвахте, не питайте за неща, които, ако ви бъдат разкрити, ще ви навредят. Сура Ал-Майда 5, 101 аят. И затова хората се побояли, изпитвайки
благоговен страх пред пейгамбера алейхи салату еселям, казвайки: на нас ни е забранено да задаваме въпроси на пейгамбера саллаллаху алейхи васалям за каквото и да било, което е в съответствие с забраната на Всевишния Всемогъщ Аллах и от уважение към светостта и неприкосновеността на пейгамбера алейхи салату еселям. Ето защо, знаеки това, Всевишния Аллах е изпратил при тях проницателният питащ Джебраил алейхи салям и отговарящия му сведущ и знаещ пейгамберът алейхи салату весалам. Фаджа раджулун фаджалеса айнда рукбатейхи факала: я Расул Аллахи, мал исламу. И тогава един човек дошъл, седнал до коленете му и попитал: о пратенико на Аллах, какво представлява същността на исляма? И пратеникът на Аллах, саллаллаху алейхи васалеме, отговорил: ла тушрику биллахи шайен, ва тукиму салата, ва туути зеката, ва тасуму рамадане. Същността на исляма се състои в това да не съдружаваш с Аллах нищо, да изпълняваш намаз, да плащаш зекят и да говееш в месец Рамадан. Този човек казал: садъкте, ти наистина, ти каза истината. وَقُولُ قَوْلِ هَذَا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ مِنْ كُلِّ ذَنْبٍ فَاسْتَغْفِرُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. И след като ви казах тези мои думи, отправям дуа към великия Аллах да опрости на мен и на вас всички грехове. Затова отправяйте дуа за опрощение към него, защото наистина той е всеопрощаващ, милосърден. Васаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.